what we want to ask you today to do is to sing along with us. Ще продължавате ли да протестирате изобщо? Какво мислите за това, че той не се съобрази с подписката, която беше внесена? Когато има добри поводи, ще протестираме. Ние сме много разочаровани, защото очаквахме, че той със сигурност, не знам, ще подкрепи, защото този закон според нас е пълно безумие и изобщо няма връзка с реалността. Определено не го подкрепям. Аз съм против това решение. Този закон е изключително популистски, пропаганден, не стои на никаква фактология, не стои на нищо, което може да продължи да кара България по европейския път, който сме избрали преди много години. Какво бихте казали на хората, които са от другата страна и са против законът, който вие подкрепяте? Ами, аз ги разбирам всъщност. Нямам нищо против техните отношения относно тази политика. Проблема за мен е, че не трябва да се налага просто. Нямам нищо против различните социални ориентации, но трябва определено младите да се оставят сами да избират, когато навършат пълнолетие. Просто не искам да ни пречат ние да защитим децата си. Нашите деца не трябва да бъдат пипани, докато те все още не са осъзнати хора.